Сега ще видим дренажа колко е добър. Дренажа ще видим колко е добър. Ма не, това е вода вече. Той като вали дъжд как е. Над 20 кубика на час. Над 20 кубика на час. Сега колко сега? Какво ще направя тази вода? Еми наврат си ще даваш на кулшета. Тя му прати на него, че той ми вика, отивай там да прибереш ти. Той ще изгледа. Той ще изгледа, бе. Викал. В YouTube ще качва всичките. Още една штанга. Съм на 60. Излезе, ама виж, мрънкаха са дренажа да ни иде, ама. Сега. А иде той колко чако има, 1 метър чако иде. Не ще му отива. Точно пълнъж 1 метър има. Добре, къде? И на она е къщата се стоя. Иначе отведен ли? Отведена ли? Водата. Значи няма проблем. Няма значение, бе. Не бе, това е вода само, бе. Да. Всичко е проблем, няма да го... Не, защото такова бригадира, нали вика, че... Много вода. Да. Дал Господ, берекет верси.